Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16:00 започва така чаканото от вас картинг състезание. И освен това, ще направим раздаване на GTA 5 по време на стрима. Така че, ако искате да разберете как да се запишете, елате на стрима, линк към него може да откриете долу в описанието, той ще бъде във Facebook страницата ми, както винаги. Ще ви очаквам, днешният стрим ще продължи доста дълго, може би към 5-6 часа, така че ще падне голям купон. А сега, приятно гледане! Значи, тука ми намирисва, че монстра ще се седа. Тук ми намирисва, че е коцака 6 със 7. Значи това ще кажа, искам да ходим всички заедно. Що? Добре, съгласен. Не искам да ходим всички заедно. Аха, така не. Въобще тази психология не работи. Кой е този? Добре, искам Шелев, с вас. А удари ме още и под левка. Не, монстър е. А, някой каза нейпър, чухте ли го? Аз левка. Левка, не. Чао. Не. Ай, то умря, то умря, чакайте малко. Значи той се седа. Той е шортинка, ме. Тука те се трансформира при мен! Ели... Чакай, елате в средата! Биха, елате в средата, коце! Не знам, коце в средата, никой не е умрял! Ето ме, свето ти. Кое е то, дето го шибат, монстър е? Еми, някой го таковаха. Монстър е лефнал. Не е лефнал. Някой лефна. Никой не е лефнал. Как мога да видя? Пише, че в играт... Не, лефнал е. Еми... Някой, защото го шибаше много тежко. Ох. Добре, поне знам, че монстъра не е бил. Ай, това тука! Удри по тоя, удри по тоя! О, по тая. Тая тука бе! Удри по това малко! Бе, тя ме уби, бе! Бери черната, бе! Чакай, бе, защо? Защо ме удряш? Ей! Я се умрях от нея. Чакай, бе! Ама то не е тя, не я бийте. Знам, че не е тя. Ами аз се убих, макара, елата тука. Ама защо лазя? Помогни на мене, бе, коце, не на тоя, бе, коце, на мене! Ето, бе, помагам ти. Е, типа, ти така ли се отнеш с мене? Аз не мисля, че е Васито, защо... Не, бе! Помощ, тая ма си го цъжа. Добре, седи ми тримата, стои ми тримата. Елата и тримата. И ще ви прибия, елата и тримата. Излезте навън, коце, ела, оставете го тоя черния да си хвърля. Монстъра го няма. Елате. Така, нека проверим първо в гаража, въпреки че там едва ли ще има. Според мен е онзи, защото той ни шиваше постоянно. Ама и шота ме съмнява. Карта. Така. Нещо стана с коцето между другото. Някой го следва. Да, ето, той го хвана. Бягай! Коцето умря ли? Да. Или по-скоро коцето беше? Не, коцето умря. Това е оная, аз ти казах. Кво стана, бе? Бягаш ли шорт насам? Къде оти? Ето да е лабата. Вътре, къде си? Добре. В къщата, до тебе. Нито един ключ не сме открили. Давай. Чакай, ще отключа насам. Ясно, чай да отворя другата. Така. Още една карта. Добре, вземай. Тук няма нищо. Гарга в тая стая! Ключ и карта номер 2. Вземи, ела. Стой. Разделихме се обаче. Това не е хубаво. Аз намерих карта номер 2 и оставих 2 единици и взех един ключ. Чакай. Ключ! Ти какъв намери? Златен. Син. Окей. Ела на стълбите пак там къде бях. Стой. Е, тука някъде има ключ. В тая стая някъде има ключ. Стой, това значи, че са два. Аз отключвам. Добре, внимавай то да не те хване. Опа! Аз го видях, той е с мустаци. Добре, бе, тука защо ми показва, че има ключ, па не го виждам. Аз съм точно на гаргата. Той е на центъра. Бягай. Ето го! Добре! Намерих два ключа. Какви остават? Не видях.
Той сега само ще ти кажа, много, много внимавай, защо му отиваш в центъра. Оглеждай се дали някакъв предмет има мустачики. Да. Гарга. Два червени, един златен, един син ни трябва. Буквално. Аз имам един син. Тук има! Чакай! Шорт! Той е зад мене. Тук някъде трябва да има ключ. Чакай. Знаеш какъв е проблема? Още един! Колко червени ни трябват? Два. Два червени имам. Добре, ама той е в център. И ме преследваше, той ме изгуби са. Къде си? Идвам нагоре. Идвам. На кой етаж си ти? На втория, ела на втория. Ето! На тук! Ела да вземеш другия червен. Бързо. Ей тук е, защото аз не мога да го взема, имам два ключа. Той не се качи в стачката си. Ей тук. Взимай. Идвай, айде. Хвана ме! Удри! Изпуснах си ключа. Бягай нагоре, бягай! Моя беше това. Насам. Идвай. Надолу. Взели си ключа? Да. Окей. Опа, са няма на къде обаче. Не. Чакай, насам. Натукаме! Чорт, натукаме! Да. Стой, през гаража. Да. Той си влезе в стаята, пак ще е тука долу. Оглеждай се за нещо с мустаци. Беше миналия път една турба, няма. Слагай, бързо. Готово, отключвай. Колко ни трябва? Един жълт, насам. Каква карта имаш? Левел 2. Добре. О, всичко е чудесно до този момент, насам. Чай да си взема предмети. Вземи си предмети. Е, аз мога само... Насам, по стълбите. Така. Гаргата! Чакай, трябва да я намерим. Нагоре! Отключи! Имаш ли ключ след едно? Не, оставих ги на масата там. Лошо! Чакай, стой. Знам откъде може да минем. Стой! Ела бе, къде? Стой до мен! Ето те. Не трябва да се разделяме, защото сме само двамата. Тука няма нищо. Добре, на къде викаш има? Ела, ще минем отвънка, обаче. Трябва да минем... Бягай! Направо вътре в първия етаж отима и нагоре по стубите. Не, той му удари! Чакай! Хвана ме, шорт! Той те гони, тебе. Да. Дай да го убием! Удри! Избяга. Не избяга. Бой! Можеш да мяташ снежни топки. Умря. Чай. Изпуснах си картата. Нищо. Ето, взех я, дебе. Бързо. Насам. Герол ми е замръзна. Опа. Аре. Затваряй врати, за да не може да ни... Да не знае на къде сме. Да. Ей, той е заключил тука. Нагоре. Не. Тука. Къде си бе, къде си? Той е горе. Той е от тука. Той в момента ни вижда, чувам, че машината му работи. Машината му все още работи. Ела. Ето една карта. Каква е? Левел 1. Това ще взема. Дай нагоре. През библиотеката искаш ли? Шорт! Пак ли го убиваме? Не, шината. Бой! Не картата. Не го оцелих. Браво! Нагоре! И това е на третия етаж. Имаш ли третия етаж? Не. Карта! Две! Шорт! Да. Ела! Давай! Правим го! Вземи си неща! Аз имам един такова да мятам. Ето! Тук някъде! Да. Карта трети! Трета карта! Чакай! Ето! В тази стара! Къде тука бе? В отсрещната? Тука нещо штракна! Трети! Ударите гаргата бе! И какво като я ударим гаргата? Не бе, тя показва къде е, че в тази стая би трябвало да е ключа. Или наоколо.
Виж някъде разсветва. Не, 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 в стаята, в стаята. Карта номер 3. Аз намерих също 3. Чакай, Шорт, къде си? В съседната стаичка го глеждам. Чакай. Ето ме, ето ме, ето ме, за тебе, за тебе, за тебе, за тебе. Стой. Добре, бе, тук е, тук е, в стаята е. Търси. Някъде, чакай. Той трябва да светне. Да не, да не на дървото. Едва ли? Чакай. Шорт, къде изчезна? Е, нагоре се качих. Къде нагоре, бе, човек? Виж ме, отгоре погледни. Няма, не виждам нищо и нищо не светка. Погледни нагоре са. Да, бе, да, бе, да. Съседа е тука някъде, да знаеш. Ела в доматите. Дайте по-малко трудно ще ме хване. И да отключи... Дай, дай, чакай, чакай, чакай. Отключи две. Да, бе, взема три. Не, не, ела на три. Ела, аз имам три, аз имам три. Ела. Не да имам ключ в мене просто. Така, насам. Отключи тука. Леле, паднах! Къде? Качвай се. Чакай, пусто това. Аз ли да отключи или ти? Стой, аз, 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 аз. Как паднах, бе? Ми е, тук има дупки. Да, бе, знам, а защото не ми направи място, така. Да. Леле, леле, леле. Тук да затвора. А да не е някъде отгоре, бе? Не. Не, не. Ма е тук, е тук има вариант, бе. Къде, бе, къде? Е, е тук. Той си стигаше нивото само, ай. А, не. Добре, качвай се нагоре, бързо. Да, да, това правя. Стой, я ще дойда с тебе случайно да не ни... Не, не, той тук няма как, а той тук, тук ще се види. Да, бе, ще се види, ама за всеки случай. Има ли нещо? Не. Ела в, ела в това. Стой. Да, да, там. Е, тук, чакай. Качваш ли се? Съндък, чакай. Няма нищо. Аз съм на тавана. А, чувам те, да. Няма нищо. Аз се качвам до другия съндък горе. Чай, това какво беше? Намери го! Намери го! Намери го! Къде? Тук е, тук е, на покрива беше. Чакай, ела! Не те виждам. Ела пак до кулата, дете се качвам. Там къде се апгрейдва, там къде се апгрейдва. Да, да, да. Тук ли си? Ето, да, за тебе. Къде си? Ето ме. Идвай. Чай сега да видим откъде се хлъзгаме. Ето тук. Чакай. Ето, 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 цак. Ама тук трябва внимаваме, защото ще ни види. Да, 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 да. Стой. Аз ще влезам да се огледам. Бързо. Бягай, бягай! Уху! Добре. Мале, тук го съсипахме. А, ето го бе. Той чакал като растение някъде. Вау. Ти ли си въсъде като... Не, аз още не бях видял. Добре, спите ли пак да ходим тримата? Еми, най-добре. Къде е коцто? Коце! Ти ли си хоби дом? Ела. Жълт ела, пияк. С нас, е. Насам. Не се раздели, тей. Нали сме за тебе? Карта, взимайте. Елате насам в тази детската стая. Тук няма нищо. Шкафове, мафове, няма. Коце, я не се кри, коце! Горе някой пинга нещо. Бле, бле. Как става тази работа? Я, аз не знам. В библиотеката, елате в библиотеката да видим. Аз... Тук няма нищо. Тук няма, има ли още нищо? А, има. Празно. Добре, елате разкачим на първи етаж. Насам. Така. Тук празно. Аз имам за едно. Добре, ей тук едно, отключи. Дай. Добре, качваме се нагоре. А в туалетната може да видим. Рядко има, обаче понякога има. Е, тук е тоя ключ, бам. Къде ключи намери? Не. Аз намерих карта второ. Чакай. Нагоре ли сте? Да. Аз ще нагоре. А, карта. Карта? Нещо. Хладилника? Ето тук ключа. Кой искам ляко? Какъв ключ намери? Червен. Стойте, тук има още един съдък. Аз съм във фитнеса, отключих пак там, дето преди минахме. Тук няма нищо. Добре, аз имам че. Разделихме се, върнете се. Да, аз съм при котсто. Ама, аз съм сам. Намерих, намерих три, айде на покрива. Къде? Ела там преди къде минахме. Не ли интересно нещо, чу? Да, аз отварям врати. Коце, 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 карта, карта, ела, земя. Коце, ключ, подивни. Ключ, намерих жълт ключ. Земя. Ей. Чухте ли? Къде си? Два ключа, два ключа, два ключа.
Имам два ключа и трети лево карта. Ела там, дето преди се качихме. Ето, това ти ли си? Ето, това е три, не мога. Не. Тук има някакъв при мене. Не сме ние. Ела тебе! Айде надолу, аз имам да отключи, който се ела да отключи. Абе, изчакай, ти идвам тогава. Тук е затворено. Мале, как ме игнорирате! Помож. Чакай. Това кой е? Брат, ще ме убият, ще ме убият и ще ми щупа главите. Да, знам, че не сте вие. Някакъв ме гони! Тук не сме отворили. Някакъв ме гони! Ето шортнем през прозорите. Аз съм в средата. В средата съм бързо. Идваме. Да, който... Три червени ни трябва. Аз имам един. Добре, идвай, айде. Е така, е така. Който се от тука може ли ме идем? Не. Трябва да заобиколиме къщата наново. Идваме. А, е от тука бе. Так. Тук е затворено ли? Да. То не знам какво се случва. Ние сме в гаража. Айде, бързо! Някой е блокирал вратата, я. Стой, аз ще махна, махам. Стой бе, айде. Някой го беше сложил, така, стой сам. Елате с мен, аз знам къде има карта за трети лево, елате. Тук не е отворено, чакай. Нещо намерихте. Карта. Коя карта? Едно. Чакай, тук какво има, нищо. Добре, идвайте, елате да скачим на покрива. Ох. Така. Изи. Само дърно не са взели картата, защото имаше някакъв горе. Имаш. Идвате ли? Mm-hmm. Мале, като овце сте зад мен. Добре, ей, тук оставих картата. Тук е картата. Добре, взех я. Чакай сега, тук не е отворено всичко. Бананче. Така. Някой е преровил всичко обаче. Точно. А, ена сам май не е бил. Карта такова. Карта трети, още една. Червен ключ, бе! Червен ключ! Някой е умрял тук! Ей! Карта трети. Някой е умрял тук! Да знаете! Аз имам две карти. Аз имам един ключ червен и още един и трябва. Още един. Добре, елата да се качим на трето. Ето втори, а не, кой има втори ключ? Който ти има имаше? Аз мога да сложа още нещо. Е, това тук моля да го отключите. Та врата, дето е... Аз имам карта три. Това и аз имам. Елате, знам. Елате на покрива. Чакай, не, от тук може. Чакайте бе, къде отирохте? Ти си стоиш сам. Елате. Ето ни. Е, от тук ще се качим на третия левел. А още един червен ключ ни трябва. Точно. Така, а претърсете тук всъщност. Може да е тука. Ама аз тука гледах. А, гледал си, добре, давайте към горе. Така. Червен ключ. Кочето е тука. Аз отивам... Аз съм горе. Опа. Няма горе. Тука няма. Коце, какво направи бе? Ей, фластуш. Въсе там, където миналия път провери, виж. Да, това прави в момента. А, ето го! Добре, давайте! Дай, къде го намери? Знаете откъде слезнете, нали? Ела. Дай, чакай, не бързай! Тук съм до... Ето, давай. Айде. Ето тук, така. Оп, на парапета. Добре, давай. Бързо. Де. Страк, навънк! Аре бе! Измъкнах се. Браво. Кой е бил? А, не го знам. Ама спечелихме. Ние сме били единствените оцелели. Вау, това бяха, може би, най-добрите игри, които съм правил някога. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсате лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!